всички го почитаме. Днеска е отгоре на това и самия ден, нали, пък и факта, че мощите са тук. Нещо много специално за всички нас, аз мисля. Така че, но най-вече се молим на Свети Климент да ни помогне. Да. Добре, от каква има най-много нужда? С каква помощ има нужда България в момента? Духовна. Тук са мощите на Свети Климент Охридски и това е повода да посетим храма.